Основният въпрос към експертите на Комисията за защита на потребителите е свързан с правото да бъде върната онлайн покупка и потребителя да получи парите си обратно, защото продуктът не му е харесал. От КЗП коментираха, че съгласно общата европейска рамка, в 14-дневен срок от получаване на стоката, потребителят може да заяви желанието си пред търговеца да я върне и в същия този срок. Търговецът трябва да предприеме действия по възстановяването на всички платени от клиента пари. По закон това следва да стане по същия способ, по който е било извършено плащането. Възможно е потребителят и търговецът да се договорят за друг предпочитан начин, но е необходимо да бъде постигнато пълно съгласие между тях. Все още от Комисията за защита на потребителите установяват случай, при който или не е описано достатъчно ясно правото на отказ, или е посочен по-кратък срок за упражняването му. Независимо от това какъв срок е посочен в електронния магазин, валидният е 14 дни, подчертаха от Комисията за защита на потребителите. Оттам допълниха, че ако търговецът си е спестил информацията за възможността и срока за връщане на стоката, Потребителят има право в рамките на една година, след изтичането на 14-дневния срок от получаване на стоката, да се откаже от покупката си.